Не. Как няма качиш това, ей. Ще минава малко страни. Ти отлези. Качих. Приеш ете да тука, ей. Ето задната скорост, как я включва? Надолу ли? Най-нагоре някъде, вали му мама. Защото го гледам натиска надолу. Под първата се. Задна свободна или първа? Задна първа свободна. Ей, така ще ми ти да. Аре, Дидо! Сфер нагоре, човек. Супер. Сфер е. Само иска газ да има инерция мотора, човек, иначе спира и... Да. Само така. Тук сме направо триката, като излезеш, трябва да излезеш горе директно. То магижар гаса качиш тука. Той е зато. Кога? Виж не те видях, човек. По документи. Той се качи много лесно. Как ти дава смено, Той го изсука само и се качи горе. вари да валя въжето, там не може да избят. Не мога. Не може да избят. За какво мина сега? Е тука, Мога да. с малко повече газ. Много лесно е, брат. Ей, Сашката, как спря те на Индего, мама му стара? Сашката, как спря те на... Абе, имам ли данни? Мони, а? Пирачки, мирачки, нещо, говорим му там. Чакай, байбец! С газ! Яко! С газ и напред! Давай! Давай! Стръмно, дай! Газ! Ей, ти бе, идиот! Какво ти викам да бягаш? Какво ти викам да бягаш? Въртоглав. Че те бе с газ, иначе как ще ядеш тука? Давай, мама, иначе... Само трябваше горе да пуснеш. Но дали го снимах, майка му стана, за какво отивам да ти помагам, трябва да снимам, гледам как стана, хубаво. Камера, за кое снима? Ами снимаме! Снимам, ама и те да стоя да го гледам как ще падне ли бе? Снимам да му помогна. Знам ли? Снимай ли го как? Еми дано се вижда, снима ли? Снима. Еми снима. Сега трябва да почерпиш. Аз реках, че я носи само за кръстата. Само за парлама. Как да го пусна, ти знаеш как ритъм човек? Аз с двутактното и той без гуми ще го изваря. Двутактото колко кубика? 250, ама... Ето рита повече, бе, брат. Кой да рита той? То не ще рита повече. Не, бе, той рита много лъче. Това мотор Супер, яга. Това мотор много яга, брат. Аз за първи път го карам направо майстрак, ти казвам. се изправя, Ти като... Ма то нормално да се справи като е стръмно, бе, човек. Кара ти и само като му дам газ на четвърта или на пета, направо се блъса. Не Като и карам на бамба. 4 гуми. Перфектно е, бе. Маняшко излезе, ари. Важното е, че на тебе му няма нищо. Ти вана ли го в кадъра? А? Еми не знам, отидах да го дърпам, дела знам дали знам. Вана ли го? Не знам, ще видим. Да снимам, ама. Да носи малко по-нас. Трябва ви гъсмаха. Всички.